Майка ми ще е ба. Да, Само за майките няма да говориш, защото си някаква анонимна мишка забила. Кифли. Да бе, точно сме кифли, ние поне не се гримираме като някои малки курвички. До тук да е осната, не до тук. Червилото е така, трябва. Се обличаме на такива високи... се обуваме на такива високи токове на училище. Не закачайте Мира. Ние Когато сме закачаме. закачали. Ти започна първа да ни пишеш. После ще ви пипа. Пипа, бе. После ще ви Ще ви пипа пак. Чао. Чао. Ще ви пиша. Добре, ще ви пиша пак. Ами, Козиз. не дей да ни пишеш пак. Добре, чао, бе, малки козис. От... Абе... Осъзнавам, че не съм 17 годишен. Да, козис. Ей, добре, козис сме, няма проблем. Ти си овца пък. И за какво не отговаряте? Ами защото правим дълго видео. Страх ви е. Да, точно нас не е страх. Ти си анонимен, не нас. Не, Не. Да, се ние не се занимава с жалки хора.